Айде, дечето. При шпортичката сядам и чакам. Ката вечер посрещках на сия каменчета моя дяд га сидеше от карасовците. Разтехняваше са дюннета гаса, за да деше. Но един му събирах плънна в турбичката и ги спратих по жил позрал. Същата вечер помръкнал, пак излянах док чакам. Овците сдойдаха, нега го няма. Найдах под големия карач, къдет подпланява овците. Немой ма пита сиге кога чакам. От нов свят никой не си е дошел. Църната земек поглъща един по един. Две деца погребах, още не бяха сторили годинка. Съндъка на дънто седят още риски техни. Изкарвам ги гам стань зорно, их не приказвам. А на дъщеря съдем остана. Га сторим четирсто, иска да мазем при нех си в касабата, ама на кога заоста къщата? Кой зачакал при шпортичката?